Добър ден. Добър ден. Кажете с какво мога да ви бъда полезна? Кисело мляко има ли? Не. Лукарка? Ние луканка нямаме. Кашкавалче да предлагате случайно? Не. В аптеката такива неща не предлагаме, господине. Кака, аз ти казах, менеджмента на тебе ти куца. Абсолютно заклевам се. От тебе никаква търговка не става. От мен търговка не става. Ами от тебе да не би да става. Хай си сменим местата да видим става ли или не става. Готово, кака, ще сменим да видиш ти. За какво става? Добър ден, с какво мога да съм ви полезен? Пушена сьомга да имате. Разбира се, че имаме, бе. Червен хайвер. Имаме, бе. А черен хайвер? И черен хайвер го имаме, бе. В нашата аптека имаме, абсолютно всичко имаме. Добре, дайте ми тогава по 100 грама от всичко. Добре. А случайно рецепта да имаш, кака?